виждате сами. Това е така един опит за отговор на въпроса, ще се завърне ли златната епоха в българската художествена гимнастика. Живеем в друго време. Наблюдавайте, вижте колко са изравнени силите. И тогава вече можем да започнем сладката си приказка и разсъждения. Германките, много интересен отбор, много елегантни. Много елегантни екипи, имам предвид. Атлетични. В които се забелязва жилката на Беларус, защото там целият екип, с който работи, говори за главен треньор, помощен треньор, хореограф, все са кадри на Беларусия. Както и половината момичета са с руска жилка също, защото те дори помежду си говорят на руски. Следение на темата, която започнахме, не само много чуждестранни треньорки има в чужбина. Виждаме вече и че състезателките сменят своята принадлежност, когато стане дума за добиване на право на участие. Наталия Стяпанова и Владимир Комков са двете имена, за които Адриана спомена. Им започна с едно четвърто място на Европейското първенство в Бремен. 2010 година им се струва, че те имат много сериозни претенции. Лесно ли ще ви бъде Ади като треньор на Франция за олимпийската квота в Монпелие? Опасно ли сте за Франция? Разбира се, че не, защото наистина борбата ще иде много ожесточена, ще бъде за тази квалификация. Както вие виждате и зрителите наблюдават, конкуренцията е много сериозна. Почти всичките отбори са с много добър подбор на момичета, с много интересни композиции. Така че... Който оцеле, оцеле. Да, дай Боже, тази приказка, която ми казахте, че вкъщи стените помагат. Надявам се на френските гимнастички това да помогне, че ще бъдем домакини. 25 450 за... 10.